Галерия Арте Иван Кънчев показва нови творби, създадени специално за това пространство. Изложбата е организирана като скулптурна инсталация, доминирана от големи кръгли пана, които имат въздействието на тайнствени дискове, прорязани от плитки керамични структури и множество малки човешки фигури. Енигматичните дискове на Иван Кънчев могат да бъдат оприличени едновременно на ритуални календари и на вселенски тунели, които превръщат изкуството в необичайно място за времево и пространствено мащабиране, отбелязва професор Петър Цанев.